Останете вие с новините на Profit TV за 21 април. Най-евтиният имот не е най-добрата покупка, коментира Пламен Мирянов, председател на съвета на директорите на Artex Engineering. По целия свят милиони жилища са и ще остават празни. Това се очаква да се случи и у нас на фона на тежкото състояние на пазара на недвижими имоти. В един момент хората, купуващи най-евтините имоти, ще се окажат в ситуация да живеят в изключително нискокачествени жилища, коментира още Мирянов. Пазара на недвижими имоти у нас ще продължава да се предопределя от този на международните пазари. Америка, много близо до дъното, коментира Росен Плевнелиев, управител на Линднер и Мобилен Менеджмент. Повишаването на безработицата у нас може да означава, че тази година ще е тежка за сектора. В тази насока може да се очаква, че дъното за сектора у нас може да е към края на годината. По-важното обаче е не кога ще е дъното, а какво ще се случи оттам нататък, според Плевнелиев. Министърът на финансите на Германия, Пер Штайнбрюк, може днес да представи план за изчистването на токсични активи на банките на стойност около 853 милиарда евро, като сумата е близка до тази в САЩ. Според предложението, банките, които се възползват от помощта, ще трябва да създадат собствени подразделения от типа лоша банка, за да управляват задълженията си, които ще бъдат гарантирани от правителството срещу съответната такса. Застрахователната компания American Insurance Group е начало сред най-губещите компании в класацията Fortune 500, подреждаща дружествата в САЩ по размера на продажбите им. Застрахователят е отчел негативен резултат от над 99 милиарда долара. ExxonMobil е щатската компания с най-големи продажби през миналата година – 443 милиарда долара. Тя също така е най-печелившата в САЩ с 45,2 милиарда долара, изпреварила Chevron, Microsoft, GE и Walmart. Испанският гурме ресторант El Bulli бе класиран за четвърта поредна година за най-добър ресторант на планетата от британското списание Restaurant Magazine. Както и миналата година, на второ място е английският Fat Duck в британското селце Брей. Парижкият ресторант Pierre Genier по името на главния си готвач падна от третата на девета позиция. Той отстъпи третото място на ресторанта Noma в Копенхаген. За още финансови новини четете Profit.bg.